Մենակ եմ աշխարում առանց քեզ, Պապա Յարես, տենչում է իմ սիրտը միայն քեզ, լուր տանջվում է հոգիս, արիտես, արիտես, արիտես. Մենակ եմ աշխարում առանց քեզ, Yes. Տենչում է իմ սիրտը միայն քեզ, լուր տանջվում է հոգիս, արիտես, արիտես, արիտես. Ես խնդրում եմ մի գնա, մի գնա, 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 գնա իմ գրկում մնա, իմ գրկում մնա, մնա սրտի սրա. You hear me? Mr. Super Socko. Suits and coupes in Morocco. While we keep a gangster, I move like a vato. I am the king, you're the queen of my castle. Give you everything if I got to. Yeah, I know you love me like French toast. Pacific coast moving in the drop coast. You put your makeup on, I gotta drive slow. I know this life I'm living left you heart broke. Also, mind over matter. I pay them no mind and you all that matter. I messed up, I had you. Let's meet on a Saturday. Forget what they had to say. I gave you my heart like an organ donor. And all you left me with is your Chanel aroma. It's hell without you. I wish I cloned you. I'm contemplating whether if I should phone you. It's meant for me, Miguelna. Miguelna. Gena, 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 im gerkum mena, im gerkum mena, mena. Seti serake tanche, gena kokis duline. Seti serake tanche, gena kokis duline. Yeah. Then I was born, now we tour in Barcelona. Fly to Vegas, got a meeting with the owner. We could get the penthouse if you want to. I know the bullshit we've been through, make us stronger. If I get down on one knee, would you come back to me? Baby, we should talk about starting a family. Actually, we could talk about the ring size. MGM, Manny G fight sitting ringside. Keep her all made down, she don't mess with Levi's. That's how we do when you're messing with these guys. I mean me and myself and my girl must stay fly, first class Versace on her eyelids. Private jet fly to Cuban islands. And when I mess up, I buy her diamonds. So es khantrum em migena, migena, gena, gena. Gena im gerkum mena, im gerkum mena, mena. Seti sere getanche, gena kokiz duline. Serdi sere getanche, gena kokiz duline. Kısılmaz. Verin gitarı. Ուծապտումը չհելնի։
içimdeki yaşlarla ellerim bensiz kalsın.
Mel Melo, man. Прекрасно, сватбено тържество на Айгюн и Ава. Дами и господа, днес те се обличат един в друг и стават семейство. Хората, които ще бъдат най-близо до тях, са техните кумове Ани и Петър. Дами и господа, моля да станем на крак с бурни аплодисменти и усмивка. Скъпи младоженци, уважаеми кумове, добре дошли официално на вашето сватбено тържество. Както виждате, пред вас има три ленти, които не са препятствия, а са символи, съдържащи искрените пожелания на вашите роднини и приятели. Бялата лента символизира всичко чисто в човешките отношения. Както знаете, една бяла дреха човек може да облече веднъж. Лесно се цапа. Това прави белият цвят неповторимо красив. Символ на хубавата булченска рокля. От аплодисментите на всички гости, преминете под бялата лента. Аплодисменти, дами и господа! Пред вас, скъпи младоженци, е червената лента. Ярка и красива, като любовта. Онова чувство, което споделяте днес, и ви пожелаваме да запазите любовта ярка и силна, като тази червена лента. Преминете и под червената лента. Нече вам аплодисментите. Пред вас, скъпи младоженци, е синята лента. Синият цвят символизира мира. Много мир и сговор да има във вашето семейство. Синият цвят е цветът на небето. Нека над вас небето да е безоблачно. И ако все пак има облаци, те да са плодоносни. Преминете и под синята лента. Сега, скъпи младоженци, е време вашите прекрасни, горди и щастливи майки да ви посрещнат с позадък хляб и мед, за да ви е сладък живота и от сладост никога да не се отървате. Първо майката на младоженица посреща своите деца. Тук е мястото да я аплодираме, дами и господа. Щастлива майка днес е тя. Отгледа голям и хубав син. Днес той вече е решил да създаде свой дом, своя огнище да запали. Браво! Сега и майката на булката, дами и господа, също ще посреща своите деца с помощни един зала хляб и мед, за да бъде още по-сладък живота им. Аплодирайте и майката на булката, дами и господа! Тя дава първия залък на своя зет, който вече е нейн син. Аплодисменти за майките! Прекрасни, благодарим ви! Сега, скъпи младоженци, поглеждаме леко надясно и виждаме невероятните, гордите бащи. Преди да отвориш обаче шампанското на шампанското на младоженица, нека да посрещнем тук при тях и хората, които цял живот ще бъдат най-близо до тях. Дами и господа, посрещаме нашите кръсници, нашите кумове Ани и Петър. Аплодисменти за тях! Дигнете лентите, момичета и момчета! Ба
нещата на младоженеца, уважаеми гости, държи шампанско по своите ръце, за да го отвори, да видим как ще се справи. Разбира се, той е притеснен. Абсолютно професионално отваряне на бутилката шампанско, не чувам аплодисментите за двамата бащи. Бащата на булката поднася шампанското на своите деца. И на техните кумове. Скъпи младоженци, уважаеми кумове, сърдечно ви пожелавам много такива красиви поводи да имате в живота, много често да гърмите бутилки шампанско и да си казвате щастливо на здраве. На здраве, бъдете щастливи и спийте шампанското до дъно. Младоженец, булката се затрудни с шампанското, тук е място, ти да й помогнеш като мъж в семейството, да удариш едно рамо. Ето, дами и господа, той показва наистина, че е мъжът в семейството и помага при всяка една ситуация на своята половинка, на своята прекрасна съпруга. На здраве и за кръстниците! Сте живи и здрави и много щастливи! Сега, съвсем внимателно, без да гледате назад, никога не го правете в живота, скъпи младоженци. Гледайте само напред, съвсем внимателно, хвърляме чашите през рамо на три. Готови ли сте? Раз, два, три. Няма да гледате назад. Аз и оператора поглеждаме и виждаме, че са доста парченцата и както казват хората, колкото са парченцата, нека толкова да бъдат и хлапенцата във вашия дом. Пожелаваме ви сърдечно да бъдете много щастливи. Сега всички ние очакваме вашата много топла, много искрена, пълна с любов, целувка. Горчиво, скъпи младоженци! Браво! Невероятни! Благодарим ви. Сега ще ви поканя тук да се останете на дансинга, за да изтанцувате първият сватбен танц в изпълнение на невероятният оркестър Galaxy и мой приятел Румен Камбуров. Yine sen sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Bir konuşmalı telefonları boşver yapmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber derdim. Ne sakladım bugün. Çıkıcık oldu inanamazsın. Boşver yapmadım bugün. Dün geceyle tam üç ay bir gün.
seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Dedik olup çaldı telefonları, boş ver yapmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber derdi. Yasakladım bugün. Kaçıp gücük oldu inanmasın, boş ver yapmadım bugün. Dün gece dün gece ufak bir çay bir gün. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirdim. Ben koynuna yükselebilsem durabilirdim. Ben Leyla'ya Mecnun'u Ferhat'a nasıl gelebilirim ama ben o dünyada bir aşık olabilirim. Ben kuyruğunda yükselebilsem durabilirim. Ben Leyla'yı Mecnun'u Ferhat'a aslıyım. Geri bir bilmem ama bana sanki gözü kapalı. Две години. Демек, познавате се достатъчно добре. А кой командва в семейството? Тя ли командва? Добре. Обаче сега ще видим с този ритуал, ще разберем от сега нататък. Има шанс, ако щупиш голямото парче от питката, има шанс да поемеш ти нещата, да вземеш нещата в твоите ръце. Сега ще видим. Застанете само за един момент гръб с гръб. Само за сега. И никога повече не го правете. Само за един момент ще застанете гръб с гръб, скъпи младоженци. Така. Дигате ръцете горе. И на три, който отчупи по-голямото парче, той командва в това красиво семейство. Готови ли сте? Раз, два, три! Голяма борба! Ето, че нещата се промениха! Младоженеца! Аплодисменти за младоженеца! Обаче булката се взе и се казва от питката. Я му дам малко питката съм. Така. Документираме. Благодарим. Сега оставате на дансинга, скъпи младоженци, защото е време да покачиме вече градуса на настроението. Оркестър Galaxy ще направи един хубав кючек специално за вас и за всички гости. И точно тук е мястото, Румене, да поканим и нашите прекрасни ориенталки от SA Production. И така, уважаеми дами и господа, нека поздрав бъде специално от моя брат Джимито от Шумен. Поздравява лично категорично най-готиният сватбар през едникът Дюйсавия Герсин Рокие. Джимите, генщене биде Рокие. Бен се си личи ли аши оремер Я сам не правил Oh,
şeker kabadan, orijinal notabadan haydi.
Senin gibi kimse olmaz. Haydi.
Baronia, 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 Baronia,
μπορεί συμπάθει. Με συμπάθει σε σχολάδι και σε νησά δεν ρωτάτε να σου σε τσάρια και να συμπορεί. Един хубав кючек за тях. От дядото много специално. Китара кючек, китара! Thank you.
за млада чинико, оригинална шуменска китара. Още по-силно китарата на повече. Zato, zato, zato.